Дървен след това видео, не с Любо ще правим кросбар челендж с топката. Малко ще бъде трудно, защото аз тичам и държа камерата и е така постоянно трябва да правя. Топка на нас. И сега гледаме Любо в действие. Той шутира и това беше за малко. Пас, мой ред. My turn! Парса. Чакай. И без това пропуснах. Знам за малко. Бич, дай го! Бамараба. Его, Люб. Окей. Изчакай малко. Окей. Любомир. Сива се. Това ще бъде. И това е гол. Мисля, че има технически проблеми с Любо. Държи камерата, мойче. Държи. А что нищо? Чакай. Айде. И за малко! Ние кросбар челендж? Да? Минахте горе на града. Не, крос. Сета. За малко беше, да. Ти гледаш ли падал колес? Ама се сигурно това е шут. И това е... Не беше ли града? Кое? Защото се чукат града. Ето. Чакай! Той оцелва. Значи гледали меч? Да. Франция и това. И трите. Не Франция. Аз пък. Англия и... Единия го изгледах, другия го гледах на половината, а на другия за... Аз въобще не го гледах. Аз въобще не гледах нито един. Тате преключваше да нам... Не, искам това. Добре. Тате превключваше да намери нещо яко и намери. Филм с извънземни войници. Битка за Лос-Анджелис. И беше без якия филм. Колко ще е дълъг клипа? Колко ти казвай? Половин час? Добре. Айде 10 минути. 15. Добре. Сега сме на 3. Това е шут. Ау! Хора, не питайте. Ето защо правя така. Ето. Чуть съм си тресна главата в желязо. Хора, така правиш да ти треснах главата в желязо. Дали ще успее? This is Sparta! И той не успя. Да. Дай. Ау, това не знаеш как боли. Ето, имам ли нещо? Е малко червено. Да. Малко по-добре. Доста боли. Да, бич, дай го. Красива. Шут. И това е за малко. Любомир Тони все още води. Как така? Ще играм докато мине 15 минути. Или на кой ще победи? Добре. Ти кой не ти? Ти сега, аз се опитвам за горна града. Ти? Кот падне. Може ли пак? Да.
Ела да държиш камерата. На камерата се вижда по-готино, отколкото на живо. Така ли? Да. Направи си. Искам пак. Не. Добре. Не, шегувам се. Давай. Са. Леко да не ме рикнеш мене. Сега разката. Идвай да държиш камерата. Виждате топката. Кога ще спре? И тя спира. И за малко да ме оцелят. Камерджията. И той пропуска. Дай. Втория път. Добре. Да. Просто. Хора, мисля, че този път може да бием Любо. Имам още 6 минути. Не, 8 минути. 7 плюс 8 е 15, нали? 7 плюс 8. Да. А, да. 7 плюс 8. А, да, 15. Давай. Ей! Добре. Един шут ти отне 20 секунди, бай, давай. Пас, ако искаш. Това е камерата от живо. Живо предаване. Добре. Минаха още 20 секунди. Не бе. Сега 7:50. О, Боже. По-бързо. Обичаш. Гледайте. И това е пропуск. Любо скоро време ще се превърне в Тарзан. Да. Не мога да ходят, имаш ли Джейсън? Не съм го отключил. Той не се включи да си купува. Колко? Не знам. Още $30 за 4-те герои. За един не знам. Те са 6. Мисля. 8. 6. 8. 3 от добрите и 3 от лошите. Не бе, да. Давай. Е, Давай, губиш времето! 9 са. Добре, губиш времето. 9 са. Добре, имаш още един опит. Пропиля си го. Ето. Защото знаеш какво? Защото те нали са има 2 редици нови герои. И те са по 3 на една редица. А не бе! 8 са, да. 8 са, брат. Дали ще успея да отбърна? Ти знаеш ли нуп на обратно какво е? Казвай. Бун. Знаеш какво? Това е истински човек, който е краля на троловете. Давай. Добре. Любо! Нищо, забравих какво щях. Не! Пас, аз ще ти върна. Сякаш си казах на стената. Имаш 5 минути да... 5 минути да... Пази се. Имаш 5 минути да ме настигнеш.
Дръж. О, газа ми се спъти. След тия 15 минути отиваме у нас, нали? И спираме клипа, нали? Да. Ай, бързо! Ще те обърна! Еми, ще стане 3 на 2 гради. Ами остане горно. Да. А още малко. Ама да видим кой ще направи повече. Ти имаш 3. Да, ти 0. Ще обърнем за 4 минути. Не. И аз дали ще настигна. За първи път бия Любо. 3 на 0 по гради. Оцелих 3 гради, той 0. Yes, baby! Добре, и какво ми пука по? Аре де! Yes, бе! Yes! Ето, дръж. Не. Защо? Ей, много отблизо. Да. Хайде. Бързо. Там става ли? Да. Още един. Бързо! Много си близо. Да. Така е добре. Yes! Дай топката. Телефонът ти я си гледа. Не ми бави времето. 12, имаш 3 минути. И 30 секунди. Важното, че е гол. Любо, нали след... Добре. Любо, дай на баща ти. Между другото, това ще го качиме в YouTube. Да, то има канал. Не, мен не ме кача. Еми, ако искаш... Ами, мисля, че ако натисна... Любо! Любо! Ако натисна пауза, целият клип ще спре. Да, знам. И аз си ритайте тогава. Ти пиеш, ай. То не спирай го. Ти пиеш. Давай, спирам. Айде, сега снимам. Вот ме. 3 на 1 хора. Да, той вкара. Още един опит има Тони. Колко минути остава до 15? 2, 1,5. Една и половина. Да.